Вяра, която имам, света не е.
Благодарим Ти, Господи, че имената ни са записани в книгата на живота. Благодарим Ти, Боже. Достоен си и ще Те издигаме за това, Татко. Is
слънцето, чак залеза. Твоето име е достойно за хвала. И нека всеки жив днес да ти се покланя. И нека всяка душа хвали те. И нека всеки жив Тебе, Господи. Всяко творение да хвали Създателя си. Ние искаме, Господи, заедно с ангелите да издигаме хвала към Тебе, Боже. Искаме, Господи, да се научим да се радваме в Твоето присъствие. Да се научим да Те хвалим, Господи, защото това ще правим цяла вечност. Моля Те да ни подготвиш още от сега, Господи, как наистина да Ти се покланяме с дух и с истина. Така както искаш, Боже, защото всичко останало, Татко, то вече няма да съществува горе в небесата, но единствено хвалението към Тебе, Боже, ще остане. Ще бъдем събрани в Твоето присъствие от всеки народ, от всяка нация, от всеки език. Всички ще хвалят Тебе, Господи, в едно. И ние искаме още от сега, Боже, така да Ти се покланяме, че Ти да се радваш, Боже, да се удоволстваш, Господи, в нашето хваление, защото Ти заслужаваш. Само Ти, Господи, единствен си достоен да приемеш почет, слава, благодарение. Само Ти, Господи, си достоен. Цялата слава е за Тебе, Боже. Ти си единствения, Господи. Ти си спасителя на всички. Ти заслужаваш, Боже, всеки един миг ние да Ти се покланяме, да Ти благодарим за това, което Ти направи за нас. Защото поради Твоята жертва на кръста, Господи, ние сме тук днес. Поради Твоята жертва, Боже, ние можем всеки ден да се събуждаме, Господи. И да живеем този живот, който Ти си ни подарил. И Те молим наистина, Боже, с всичко вътре в нас да хвалим святото Ти име. С всичко вътре в нас, Господи, да Ти се покланяме и да живеем така, че да Ти бъдем угодни. Да живеем така, Господи, че да представяме по най-добрия начин Теб на хората около нас. За да може, Боже, наистина да бъдем едно добро свидетелство за Тебе, Боже. Благодарим Ти за всичко, Господи. Ти си достоен. Ти си единствен, Ти заслужаваш, Господи, да Ти се покланяме. Молим Те наистина така да направиш, Боже, че всяко нещо, което в момента ни мъчи, което ни притеснява, Боже, всеки товар, всяка болка, всеки проблем, всеки е дошъл с нещо, Господи, Ти знаеш какво. Молим Те наистина да ни помогнеш, да не мислим за това, но да мислим за Тебе, Господи, да издигаме Тебе. Да насочим сега погледа и вниманието си към Тебе, Господи. Защото всичко е за Тебе, Господи. Всичко е от Тебе, чрез Тебе, Боже, и за Тебе, за Твоя слава, Господи. Благодарим Ти. Обичаме Те, Татко. Обичаме Те, Господи. С цяло сърце. Ти си ми нужен.
Приближи ни към Теб, Господи. Приближи ни, Боже, към Теб. Алелуя. Открий ни сърцето си, Боже. Free.
всичко си. За онзи, който е всичко, във всички, на Него да бъде славата, на нашия Господ Исус.